Комисията счита, че не сме изпълнили абсолютно всички препоръки, счита, че няма да има повече доклади и България може да се радва на снемане на механизма. Процедурата е проста. Надяваме се финландското председателство да постави въпроса пред адхок група. Всички държави членки да се съгласят, че изискванията са изпълнени от България и до края на тази комисия да бъде снет механизма от България. Кое е важното да се знае, че през последните години от създаването до сега България работеше упорито за изпълняване на всички препоръки. Факт е, че вече няма да има препоръки. В този доклад няма никакви препоръки. Не коментираме въпроса за разделянето на България и Румъния, просто защото всяка държава сама се бори с препоръките за изпълнението им, прави необходимото. Важно е да се знае, че ние сме изпълнили своята част. И България вече е с друга оценка, с друго лице. Тези, които до този момент се обявяваха против снемането на механизма, няма да имат вече никакви оръжия срещу нас. Което от своя страна отваря въпроса и за други следващи стъпки на България към по-нататъчна интеграция в Европейския съюз.